Уважаеми дами и господа, здравейте! Малко по-късно ще ме виждате с костюм за прах от химически частици относно замърсителния приход в горе на градския транспорт с камера, който замърсителните политики не литературното показно за здравето на човека да се обясни. Както тук софийския транспорт. Защо е градски транспорт? Защото ни нямаме столица, да е по-лесно. Поради каква причина убивали София, столицата? СС 100, да. Но за жалост СС 60 плюс двойно удобно за младежите. Да, които всички са младежи на тази възраст. Плюс да. Което го е неудобно обаче. Обаче за поведение и държание, все пак с мълчание трябва да се държи всичко е право на пете възрасти, спрямо това, което е коментирам. Но за иновативния растеж при нас, като водиш на интернет мрежови медии и радиа, в интернет пространство интернет сигнал, мога коментирам следното нещо. Нашите лаборатории много скрита форма на действие, работят успешно, обаче за втория списък, знаете знака за втория списък, хората, иновативният растеж спрямо, че не си кому позволи реклама част на културата на България, за културата на България, се използва общински държавни средства с обратен пример маркетинг, реклама, полезно, спрямо самочувствие в статистика. За жалост, това не е направено. Каква причина? Защото не се използва статистиката, анализа за обяснения, които са близко удобно в общността и в висшето образование, както и стажанците. Но относно битката, кой кара Митрополитън, директора, ето е шефа на Балканите, доколкото знам. Като е шефа на Балканите, пък така се мери, поради сложно икономическо създание, което ние така мислим като коментар, нали, Република Демократична България. Да, и за това погледах надясно. Но какво исках да кажа ли? Ами той е нормално, горе БДЖ-то с Метрополитън, както и трамваите, чудовищно. Това са трепет, знаете как е. Трепет, да. За 3,50 стинки продължението. Но нека да ви кажа едно нещо. Думи, приказки, не проблем, не реалности се превърнаха в и да султ, и да е султ, с хапче без хапче, стилк без стилк, се превърна в рекет, социален здравен за думи приказки, относно проблемата на мозъка, с недобра енергийна ефективност по сградите, както и тук се движиш. Не това да се случва нарочно, защото реално погледнато хората, съвкупността от хората, които правят това, е енергийна ефективност, както и столичната, т.е. софийската карта за транспорт, хората, нашите потребности, посока казват, което това, което плащаме, плюс касови бележки, за нещо нормално. СРС, но това не е специално разнователно средство, съобщенията за регулирането на съобщенията, аз по този начин го коментирам, както каза Като, относно конкуренцията, по различен начин съставено, посока КЗП, с регулацията на съобщенията, наречено сигнала на сигнал, SIM-карта с малко устройство, плюс АТИ, който е доста техничен израстък, спрямо гаранция и продължението, без да се вменяваме. Плюс резинки SIM кодове. Регулаторна част за качество медиа и радиа, а не само попълване на нещо, което се нарича напрежение по някаква форма. Или нещо отрицателно подобно. Това, което искам да коментирам, е точно това. Благодаря за вниманието. Бях аз, Антон Найденов.